Здравейте, мила публика, родители, роднини и приятели на вокална група Звънче. Добре дошли на нашия заключителен концерт за творческата 2021-2022 година. Благодарим ви, че сте с нас днес и ще празнуваме заедно 38-ят ни рожден ден. Подготвили сме ви много танци, песни и детски усмивки. Надяваме се да ви зарадваме с нашите изпълнения и да ви откъснем малко от ежедневните проблеми и да ви заредим със слънчево настроение. Вале, знаеш ли какво правят група Junior? Защо са хванали листови химикалки? Ще пишат ли нещо? Мислят, че още са в училище. Дали знам, че съм във ваканция? Сега ще разберем. И така, уважаеми ученици, започва нашия тест. Няма оха. Отворете на страница 45. Така е задача 42. И следва да решите пример Б, В, Г. Абе я всичките задачи. От утре сме ваканция! Знаеш ли за какво си мечтая в този топъл летен ден? Сигурно за сладолет. О, да, и това ще помогне. Но и за друго си мечтая. Да не е лимонада? Да, и това е добра идея, но това, за което си мечтая, е много по-интересно и разхлаждащо. О, сетих се. Мечтаеш си за морето, нали? Точно това е. И като гледам, група Kids се запътили точно натам. Може пък да ги последвам. Thank you.
някой забрави, че имаме да водим концерт. Май замина за морето. А сега след малко група Мини ще ви спеят песента Мечти и ще ви покажат колко хубаво е, колко хубаво е да следвате мечтите. Nu uitați să dați like, să lăsați un comentariu și să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale.
как си била? Мислиш, че си се сложила очилата и шапката и си тръгнала за морето. Е, нали съм си добра приятелка, няма да те оставя сама по време на концерта. Но почти си приготвих багажа. Искам да се забавлявам на плажа като малко дете, безгрижно и да се радвам на малките неща. След малко група Kids ще ти покажат колко е хубаво да си дете, ако знаеш кой е написал текста на следващата песен. О, кой? Кажи. Ми аз разбира се. Кой друг? Е, браво на теб, таланти половина. Сладури, Елизабет, Йоан, Кико и Дари с песента Шаба Даба. Bye.
Сидяне! Listen up, it's not so tough, I'll tell you how it's done. There's really nothing better than to hear you number one. And I know how to get a crowd high up and on their feet. So if you want a minute, I'll show you how to get it. Ain't no mountain we can climb, nothing keeps us down. Got that fire in our soul, never found us out. We got one thing on our minds, call it victory. Yeah, that's where we're headed, and we know how to get it. We were made for this, there's nothing we can do. We can stay, we can stay, and win the day, cause we were made for this, it ain't come here to lose. We can stay, we can stay, what's left to say when we know nothing's gonna get our way. No, so get up and go away. We fire up, we fire up, we fire up. Nothing's gonna get in our way. No, so get up and go away. We fire up, we fire up, we fire up. Been waiting for this day to come and it was all so clear. Since I was a little girl, I saw me standing here. And all the times they told me walk away, I said forget it. I knew where I was headed, and I was gonna get it. Ain't no mountain we can climb, nothing keeps us down. Got the fire in our soul, never found us out. We got one thing on our minds, call it victory. Yeah, that's where we're headed, and we know how to get it. We were made for this, there's nothing we can do. We can stay, we can stay, and win the day, cause we were made for this, there ain't no kid to lose. We can stay, we can stay, but that's the same way we go. Nothing's gonna get our way. Разбраха, че са във ваканция, пък като гледам, пък им се пее за училище. Ми добре, група джуниор, заповядайте! Ce prefaz? Rap, maestru, rap! Segnă doi,
сме група Kids с песента "Изключих телефона". Nu uitați să dați like, să lăsați un comentariu și să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale.
може да отидете по местата си. А за следващата песен, вие може да запеете заедно с нас. Всички знаем една игра, стара колкото и света. Аз те търся и тук и там, никъде си не знам. А когато те намеря, всичко бързо се променя. Да ще дойде и твоя ред, твоя ред да се крие в те. И звъня по телефона. Ало, се ми казвам, че не си у вас. Вече знам нещо, случва се с нас. Концерт вече е към своя край. Идва време и за последната ни песен. Но преди това искаме да поздравим едно специално звънче с една специална песен. Госпожо, микрофона е ваша. Да. Моля на сцената да дойде едно уникално звънче, което много години е наша гордост. Едно Илиянка, аплодисменти. Ние сме приготвили един плакет, с който удостоверяваме с наградата за неуморен творец и вдъхновител. Така се вълнувам. Ние сме горди и щастливи, че толкова години това дете показва развитие. Аз я познавам 5-6 годишна. Винаги е точна, винаги сериозна, винаги отговорна, винаги знаеща, винаги можеш да ревем тук, нали? Сто ревем, не знам. Песо се рави да ревем. Благодарим ти, Илиянка. Още един подарък за нашето специално звънче. Знаеме, че обожава приятели и взехме една специална блузка, която много се радваме, много искаме да я зарадваме, дано да й хареса и наистина много ти благодарим за всичко, което правиш. Просто си знаем, че може да разчитаме теб, на теб винаги. Музика, моля!
И щом е рожден ден, не може да мине без торта. О, да. А къде е тортата? Къде е тортата? Благодарим ви всички, че бяхте с нас днес. Децата нас отново се постараха. Сега ги очаква, разбира се, малко. Ама, чакайте, преди това имаме изненада за вас, с която искаме да изразим благодарността си за неуморния ви труд, за всички грижи, любовта, която ни дарявате. Много ви благодарим за вярата в нас и за подкрепата и силата, която ни вдъхвате, за да продължаваме и да ставаме все по-добри. Вие сте наша пример и вдъхновение. Благодарим. Обичаме ти! И аз обичаме ви! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.